Коледа! Какво ни е докарал Мокуш? Изглежда страхотно. Това сигурно е. Какво? С череша, може би? Да, и уха е страхотно. Искаш ли да отворим? Оранж. Какво беше оранж? Портокал. Леле, супер си. А това е с череша. Има и с сандалово дърво. А това с какво е? Предлагам да отворя тази кутия. Аз. Не, искам аз. Не, аз. Добре, този път си ти. Добре. Те съм аз. Вау! Аз искам да. Супер. Много Това е ми за мен. Ма и буркан. Супер е. Много е яко. Направо не. Уха е страхотно. Благодаря ти, дядо Коледа, че ни докара Мокуш. Много харесвам тези неща, които подарява дядо Коледа. Поръчай на Мокуш БГ.